Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както видите днес играме GTA 5 онлайн и ще играме Gladiator Dead Battle 3. No Escape, виждате, може да прочетете цялото описание. Така аз няма да го чета, може да си го прочетете, то през цялото време ще си бъде горе. Давам реди, едно в едно, по-скоро всеки сам за себе си, аз пък едно в едно ще да кажа. 6 човека сме, понеже това е минимума за хора, иначе щях да пусна. Също така да добавя, нали, може да е малко досадно, но който иска да играе с мене, да ми праща покана за крюто, понеже няма място в приятелите и няма как да ви приема там. Добре, господи, къде ме спауна? Освен че, нали, може да си вземе само неща, които самата арена... What? Господи, Archeo out of nowhere! No! Не! Ще умра! Господи, аз съм... Умрял. Ще да кажа, аз съм Господ, ама... О, господи, джиркен. Тиргас. Така. Къде сте, бе, хора? Слезте на арената. Може би няма да ви задуша. Много. О, господи! Бък! Не, той удря по-бързо! Не на колене! Оу! Оу! Ау! Защо се изтърка от мен? Мале, той човек му уби два пъти, то дори хора има ли тука, бе? Има, уж има. Така. Тука се едно сме наистина в някаква арена. Айде, бе. Така. Готови или не? Пазете се за Аркео. Нямам ли молотов, бе? Чакайте. Не. Добре. И така. Watch out! Как паднах само? Ау, слайд. Приятел, къде се катериш? Не, защо падам? Не! О, хиче ме бива да игра паркур. Ама сериозно не ме бива. Горе! Най-горе са оръжията! Чи, застой, сега ще се здобия с тях и ще ни разнищи. О, май гад! Охо, той вече взел! Взел е пръчката на смъртта! О, да доч! Now! Време е да бягаме! Тен, молотовки! Ох, спънах се! Ау! Как се смачках? Не, тъпа мишко! Рън! Тиче, бе! О, господи! Запарих се! Граната! Не, точно пред мене, бе! Господи, пусна ги! Мале! О, на някой прекъсна хилстрика. Така... Не! Абе, тъпа мишка, такава! Аме за малко да го уби обаче. Гръмни! О, господи, задушавам се, помощ! Добре. Крадеца ми краде душата. Защо? Така. Мале, това се чува как се климча вътре. Супер! Нищо не мога да направя. Та арена нещо не ми допада. Предишните бяха перфектни. Сега къде излизам? Ама! Какво? Ау! Не с кролбара, бе! Откъде се здобиват с такива екстри, бе? Аз да не съм от по-нишата класата, да нямам кролбар или нож. Че? Не, нямам. Къде ги намирате тия неща, бе? Този влезна вътре. Не! Рън! Не, къде влезнах? Охо! Удар! Абе, и направо ме размаза. Добре. Трябва да видя откъде да взема такова оръжие. Да, тук е гапак не се... О, добре. Взех пръчката на справедливостта. Не, о, господи. Колко тъпо.
А, как бе? Как бе? Добре, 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 добре. Пръв бях, бе. О, какво напрежение само. Кръвчица. Крадец, ела тука. Ела. Ах, не, махни се. Мале, този човек е 9 кила. Той се отмъщава за последния път, когато ми каза, че ще ме би, обаче аз го бих тогава. Оу, наистина е така. Направо ме направиха на пух и прах. О, задушавам се, бат Георги. Въздух. Защо бягаш? Бум. А, какво беше това инстант? Добре бе, той бръкна ми в окото. Не играе фейрплей. О! Ама! Добре, как ще го плясна така и няма... Абе! Losing streak. Чакайте, аз кога съм бил на стрикта. Losing streak. Да махна това. Пръчката. Давай, знам, че имаш магически сили, пръчко. Покажи ги. О, бухалка! Ох, щях да падна. Тук има нещо интересно. Молотовки, може би. О, аз имам гранати. Мале, мога да игра подо. Мога да игра подо. Рикошет! Не. Къде сте, хора? Абе, тъпа мишка, ще ме запалиш. Мале, как клинча само. Ох, господи, паднах. Рън! Не, ще изгоря. А, добре, той как не изгоря, бе? Явно духа много силен вятър. Абе, с пръчка или не, ще ви размажа сега. Правях. Супер. Добре, кръв. Айде, кробар! Абе, как му удари, бе? Това беше въздух, бе. Моля ти се спри. Не, пръчка. Тъпа мишка. Не, господи. Мали! Illuminati confirmed! RKO! Да... Фейл. То останах без глас. Заради това нещо. Кой свири? И сега. Да ринга скача скалата. Влизат мелето. Какъв пропуск? О, господи, защо двама на един? Мале, 18 кила. Моля ви се, трябва да се скрие някъде. Кажете ми къде обаче. Тук идва някой! Някой! Добре, бързо, бой! Не! Сега ако ми кажеш, ще умра без да направя кил. Стилна ми го и ме уби. О, господи. Ще ме е срам да завърша този клип. Просто ще ме е срам. Ай, мале мила. Как може? И сега, Рейнджор да скача, влиза. И пак пръв му удрят. Ама този път няма